в долния поток. Диляна Петкова от Martial Animals. Също е Емилиана Ценова от Open Mat. Много и двете състезателки се намират в клинч. Ценова предпочита да пълни гард. Петкова рано успя да премине гарда, за да отиде на сайд контрол. Много добър опит за пас на Петкова. Успя да премини отворения гард, да сложи прешър. Сега се намира в халфгард. Има разстояние да изкара крака си. Много обаче бе вкарана в затворения гард. Трябва да пробва да направи разстояние Петкова. Евентуално да се справи на крака, да пробва да откопче и гарда. Да внимава с тази ръка, която слага на врата на Ценова. Отново са в затворения гард. Трябва да се опита Петкова да изправи главата си, за да може да откопче гарда. Ценова от своя страна доста добре работи, като я държи прибрана. С наведена глава през цялото време, може би ще се опита да изолира една от ръцете, за да последва атака за армбар или триъгълник. Успяла е до една степен да изолира ръката, може да атакува дясната ръка за армбар, може да атакува и лявата. Петкова трябва да внимава с разпъването на ръцете си в затворения гард, за да не бъде последвана атака за събмишън. Получава точно Петкова от ъгъла си указания да внимава с армбара. Ценова от своя страна получава указанията. Търси армбара. Трябва да разчупят малко играта и двете, според мен. Да има повече атаки. Има възможност сега Петкова да бръкне под крака. Грешно разкопчава обаче краката си. Петкова успя да се възползва, моментално да мине гарда, да се качи на маунт. Даже и в нелоша позиция за гилотина. Единственото, което спася Ценова е, че е направила захват именно на душащата ръка, което при жените понякога е достатъчно. Успя да оцелее Ценова. Но сега Петкова отново е в хубава позиция за задушение. Ще пробва Езикиел от маунт.
Цена да прави правилното нещо, като е бута през цялото време и я кара да се подпира на ръце, за да не бъде обърната. Сега ще пробва Петкова или да вземе гърба, или да атакува тази ръка, която е захванала. Примена на триъгълно душение. Пак добра комбинация. Само ако успее, трябва да изкара кръка си, но може и да го завърши от тук. Изглежда доста плътно. Сега вече успя да изкара кръка, само трябва да свали главата си ниско. Ценова доста грамотно защитава също. И победа за Петкова, която се класира за финала, където ще срещне Иванова. Сега наблюдаваме следващата женска дивизия, плюс 56 кг. Надежда Илиева от Marshall Animals срещу Виолета Старчева от Сандев Тим. Доста добър опит за гард пас. Слайс, страхотен пас наблюдавахме току-що, веднага моментална атака за ръката, опит за американа. Дали ще успее да наведе ръката? Илиева в момента се намира на маунт. Трябва само да внимава да не бъде закачена с краката. Опитва да изолира ръката за стрейт армлока, преминава на американа. Ще опита да Илиева да комбинира с стрейт армлока, може би. Противничката й прави правилното нещо като шримфа, но успя да завърши събмишъна. Победител Илиева и класираща се за финала. И сега наблюдаваме Йордан Божичков срещу Роман Мюлер. Успя Божичков в началото да дръпне гард, но Мюлер успя да изолира коляното, да го бутне надолу, да прескочи и да мине на сайд контрол. В не лоша позиция е Мюлер в момента да премине за триъгълно душение. Изтърва ръката, сега ще пробва да изолира един от
крайниците, но не, той предпочита да играе за гилотина. Използва захвата, за да се качи на маунт. Все още има захвата от гилотината. В не лоша позиция да завърши. И успя да завърши гилотината. И шампион в категорията Ролан Мюлер. Сте джуджуцу. Сега наблюдаваме втората среща в категорията на дамите. Плюс 56 кг. И двете състезателки са състезателки на Сандев Тим. Така че най-добри са, най-вероятно се познават доста добре. Тренират заедно. Станимира Иванова, която в момента е отгоре, срещу Майрия Бикова. Ще опита според мен армбар Иванова, изтърва ръката, успя на време да бръкне под главата, за да стабилизира позицията. Отново успя да се качи отгоре, само че пак се намира в халфгарда на противничката си. Сега успя да вземе маунта вече. Много според мен ще пробва да атакува една от ръцете. Търси определено лявата ръка. Иванова има вече доста по-добър контрол за армбара, просто трябва да изолира ръката напред, за да може да седне спокойно. Предпочита да не рискува за момента, да си осигури този път по-добра позиция, добра смяна на коляно на стомах. Опитва Иванова да използва кросфейса, за да държи противничката си по гръб, да пробва да откопче и гарда по този начин. Отново има възможност да атакува тази ръка. Предпочита отново да не рискува, да стабилизира позицията. Работи с повече плътност, повече тежест. Противничката има не лош гард. Опитва да се връща постоянно в гард. Отново успя да премине гарда. Отново е на сайд контрол. Това обаче, както казах по-рано, освен активност в очите на съдиите, не носи нищо като точки, защото правилника на Submission Challenge е без точки до Submission, евентуално ако стигнат до равенство. Двете състезателки тогава по-активната ще бъде отсъдена за победителка. Ако и двете са били в очите на съдиите достатъчно активни, ще се играе за златна оценка. Тази, която отбележи първа, тя е победителка при играта за златна оценка. Много Иванова според мен се опитва да изолира едната ръка, да тръгне за евентуално за армбар. Може да пробва да премине и на триъгълник от маунт. Да, закочава е триъгълника от маунт.
доминира с армбар, страхотна техника, сега просто трябва да разкъса захвата. Пречат ти краката да легне назад, според мен просто трябва да смени ръцете и да легне повече към рамото на опонентката си, а не към краката. И ще е по-трудно да разкъса захвата, да, успя да го разкъса. Реално противничката и не е била тупнала, просто пуснала захвата, срещата продължава, но според мен Иванова даже и да не успее да приключи този матч, направи напълно достатъчно, за да продължи напред, да се класира за финала. Много се опитва да се намести за прекрачване на армбар, смени другата посока и се качи отново на маунт Иванова. Доста се поизмори противничката и може да вземе Иванова тук гърба. Предпочита отново да остане отгоре. Там се чувства по-сигурна. Доста успешна беше от тези позиции. Според мен убедителна победа за Иванова, която се класира за финала. При плюс 56 при жените. Сега отново ще наблюдаваме среща от категория 92 кг. Това е среща за трето място в категорията. Димитър Баготилов от Джони Бойс срещу Виктор Пейгорски от Twisted Jiu-Jitsu. Много наблюдаваме два много масивни състезатели. Виктор, както казах и по-рано, един от най-успешните ни състезатели в категорията. Европейски шампион на сини колани, бронзов медалист. От тази годишното европейско в Рим на лилави колани на ноги. Никой не бърза от двамата състезатели, играят в клинч, опит за събаряне на Виктор. Рано контриран от Боботилов. Той се опита да използва гилотината, за да остане отгоре, но Виктор успя да си подпре на крак, да вземе гърба, в момента е взел гърба. Пробва да затвори триъгълник на стомаха, което доста ще усложни бягството на Димитър от позицията. Лошото на триъгълникът е, че един път, когато е затворен, на където се завъртите вие, противникът ви се завърта с вас. И сега Виктор успя да вкара ръка под брадата и да завърши душението.
Трето място за Виктор Пейгорски, твист и джуджицу. И сега ще наблюдаваме финала между най-тежките. Стефан Сандев Димитров, треньорът на Сандев Тим, срещу Кристиян Попов, двама от най-титулованите български състезатели. Стефан Сандев, бивш състезател по джудо и самбо, многократен шампион на България по джуджицу и граплинг. Тази година Сандев успя да окачи златото в мастърс категорията на Лилави колани на Абу Даби Гранд Слам Лондон. Един от най-големите турнири по бразилско джуджицу загива в Европа. Кристиян Попов, един от най-добрите ни ноги състезатели, най-изявени, един от най-добрите специалисти по ключови на крака в Европа. Многократен шампион на България по граплинг, шампион на нага, ноги и на ноги. Успя миналата година Кристиян да победи един от най-големите специалисти по граплинг Збигнев Тишка, именно с ключ на крака. Тишка до тогава беше считан за един от най-добрите специалисти на крака в Европа. Нашето момче успя да го натиграе именно в тази игра. Ще наблюдаваме един страхотен финал между двамата. Успя Кристиян да контрира с оглавник. Сандев, разбира се, много години джудо, много години самбо. Граплинга също вече му е доста понятен, лесно успя да избяга от позицията. Никой от двамата състезатели до момента не иска да премине в играта на гард. Кристиян евентуално за килограмите, защото Сандев е доста по-тежък, доста плътна игра, не иска да бъде Сандев отгоре му. Сандев от своя страна също би предпочел да остане отгоре, защото в мига, в който приеме играта отдолу, Кристиян моментално ще атакува с някой ключ на крака. Страхотна подсечка на Стефан Сандев, както казах, бивш състезател по джудо е. Има в арсенала си този вид техники. Опит за сингъл лек на Кристиян, успешен. Сандев предпочита да приеме играта отдолу. И сега именно ви казах защо той предпочита да не плува гард, да не остава отдолу, защото познавайки Кристиян моментално ще е такова. Леглока, външен хилхук избра да направи Кристиян. И шампион в категорията плюс 92 напреднали Кристиян Попов. Среща за трето място при жените в категория минус 56 кг Биляна Николаева, Тим Гринго срещу Емилия Цветанова, Open Mat. Ценова, извинявайте. Много се проучват двете състезателки. Ценова предпочете да тръпне гард, да приеме играта отдолу. Биляна веднага успя да я контрира с никът. Коляно между двата крака на Ценова. Успя да премине гарда. Не, моя грешка. Още кръка е в халф гард. Не е преминала. Не трябваше според мен Биляна да спира с никата. Беше в добра позиция да премине. Трябва сега да внимава да не бъде вкарана в затворения гард. И съответно беше вкарана. Ценова, висок, агресивен гард, пробва да изолира една от ръцете, прибира главата, може да избира да направи комбинация армбар или триъгълник. Опит за кимура суип, после моментална атака за триъгълник на Ценова. Успешен. Втори опит за кимура суип. Биляна от своя страна прави правилното нещо и се защитава грамотно, но остава доста пасивна. По този начин
дава възможност на Ценова да направи добри сетъпи за атаките си, съответно Ценова успя да вземе и свипа. Сега е на пълен маунт, опитва да изолира една ръка. Това, което иска да направи Николаева, е да успее да изолира една от ръцете и да тръгне да избива Ценова именно на нея страна. Трябва да внимава Биляна, когато ляга на една страна, да не бъде изолирана ръката й за армбар или триъгълник. Ценова от своя страна все още се опитва да изолира едната ръка. Биляна прави правилното нещо, като държи лактите си прибрани, двете си ръце прибрани, но това ни е дава възможност да избяга от маунта. Трябва да рискува според мен и да отвори малко играта, както направи и сега. Успя да я вкара в халфгард. Стъпала е с пищяла си, за да я вкара в полугард. В нелоша позиция да вземе гърба Биляна. Но Ценова веднага успя да разпознае позицията. Сега е опит за армбар. Ценова от своя страна направи правилното нещо, като свали прешъра надолу, но все още не е вън. Според мен ще успее Биляна да завърши. Не, Ценова успя гърмотно с защити. Ще използва сега прешъра, за да скара ръката, премина на ключна крака. В момента получава Николаева указания от ъгъла си. Да тежи нагоре. Според мен това, което трябва да направи, е да стъпи на цял крак, а не само на пръсти. Така ще стабилизира позицията много по-добре. Трябва да внимава да не бъде хваната на триъгълник. Според мен, ако експлодира нагоре, ще излезе. Успя. Много Ценова дръпна гард първа. Това да играе външна диларива. Добър никът на Биляна. Може да хвани главата да пробва гилотина. В нелоша позиция е. Обаче гарда и бе минат. Сайд контрол. Получава указания от ъгъла си Николаева да сложи рамка, да сложи двете си ръце между нея и противничката и да стъпи на земята, да изкара тази си на едната страна, така наречената рамка. След ширимпа да опита с един си крак да хване кръка на противничката си или да сложи близкия между нея и таза й, за да има разстояние да се върне в някакъв гард. Успя да използва Ghost Escape, за да избяга. Сега противничката е със същия никът. Затворен гард за Николаева. Не далече беше преди малко да завърши с армбар. Отново успява да изолира едната ръка. И край на редовното време. Според мен и двете бяха доста активни, ще играят с златна оценка. Ще видим какво ще решат съдиите. И с решението на съдиите, драги зрители, ще
приключим нашето предаване от Арена Армеец, където проследихме състезанието Rio Grappling Challenge 7. И да, победа за състезателката на Open Mat. Беше по-активна в позицията. Това беше от мен, Радослав Бокоров. Останете с програмата на B1B Action.